да останат, макар и само за месец. Младежите са част от програмата Резиденция Баба, целта на която е да развие позабравеният потенциал на българското село. Сутринта, като пътувах от Дряново, една от момиченцата пътуваше с труба. И ми стана страшно много интересно. Дори му казах, абе, мило дете, в Дряново всички младежи изчезнаха. Сега, който и да дойде, никой няма да иска да сложи труба на рамене.